Защо смяната на партньора изобщо няма да реши проблемите в двойката? Тоест, като смениш партньора, няма да изчезнат проблемите, които ти имаш с него. Просто ще ти се наложи да ги имаш с някой друг. И защо е така? Ами защото помисли реално. Всеки път, когато казваш, че някой друг е виновен, ти прехвърляш отговорността върху него. Тоест проблемът е в него, той не е подходящ, той не става и всякакви такива неща. Принцип важи същото и за мъжете. Ако искате да смените вашата жена, проблемът обикновено не е в нея. Защото кой е привлякал този мъж, респективно жена, кой ги е задържал и така нататък, ами вие самите. Така че тук пола няма значение. Има значение да проумеем, че винаги ключът е в нас, т.е. в теб, човекът, който слуша това видео, и да разбереш, че ако промениш себе си, тогава със сигурност нещата с твоя партньор ще се променят, защото обикновено от един момент нататък ставаме толкова негативни, че започваме да виждаме само негативното в партньора. Ако обърнеш гледната си точка и започнеш да виждаш само хубавото в него, поне за известно време, ще видиш разликата между двата филтъра. Какво мислиш? Възможно ли е това за теб? Можеш ли да го направиш? Ако това ще спаси връзката ти и ако това ще ти помогне да не сменеш партньорите постоянно, да речем на всеки 2, 3 или 5 години. Защото реално погледнато точно това се получава.